В тази събота той е израснал в Украйна, играе като актьор в България, пее цигански и руски романси, снима се в сериал, прави скетчове и е отслабнал нечовешки, просто зверски. Руслан Малинов, здрасти. Здравейте! Много ми е драго. Много ми е приятно, въпреки че изпитвам лека завист. Може ли да се изправиш? Да, какво трябва да направя? 10 ли са ви опори? Можеш ли да дигнеш? Не. За мен дигна. Ще дигна, какво трябва да направя? Да видят хората как си направил панталона. Панталона съм си го преправил, защото много хубав, пък няма как да такова и съм си го скъсил и сега са ми до тук гащите. Корема ти го няма? Няма го корема. Колко килограма? 25. За сега. За колко време? За горе-долу година. Как се чувстваш? Много хубаво. Виж, да ти покажа нещо. И с друго не съм ти показал. Ето, виж. Да, това е... А мога и с другия крак. Освен, че мога сам да го дигна без ръце така, мога и да го задържа. Това от много години не се е случвало. Винаги ли си бил дебел? Не, дебел не. Но съм предразположен, защото майка по принцип така закръгленка, като по-млада особено беше, и баба там, и на баба ми и сестрите, аз съм по-скоро на майкината част, съм се паднал като И имате така предразположение. Имаме, да. Какво ядяхте? Много мазно ли ядяхте вкъщи? Много мазно. Много мазно се ядеше и се ядеше предимно въглехидрат. Аз сега съм на тая вълна. Кой е протеин, кой е въглехидрат, нали? Много картофи, много борщ се ядеше. Отслабна по зоната. Това е една диета, която е определени пропорции протеини, мазнини, въглехидрати. Да, точно така. Това е определената пропорция. Което ти балансира всъщност обмяната на вещества. Обмяната. Всичко. Абе, разкошно. А защо го започна? Хора, хванете се, организирайте се. Да отслабнем всички, да бъдем всички здрави. Даже колегите ми казаха, аз с голямо желание, голямо удоволствие разказвам на всички, нали, да могат да отслабнат. Те, че то за здравето е много хубаво. И вече ми казаха, че трябва секта да направя и като бяхме на турне, сега гледам тук прекрасните ми колеги на тази снимка. Зад гърба ми, не знам дали се вижда и в това. Да, там би трябвало да се вижда поне малко. В концерта. Ако не могат да ги видят и тук. Концерта от турнето. Пеех едно хоро много хубаво. Иво Папазов и Брява ми даде интродукция за това хоро. Аз написах останалата музика и Иван Найгълов написа текст. Много хубаво. И с бели дрехи пеех и ми викаха, нали, учителя Петър Дънов, нали, паневритмия как ще правя и други неща. Хумор, всякакъв. И ми казаха, че да направя вече школа, нали, за това и да ги водя и аз някъде по Яйлата, да речем, или още някъде по морето. Ти по здравословни причини започна ли заради жена? Защото два са варианти. Значи, гледай сега. И двата варианта не ми харесват, защото и двата варианта подценяват добрата воля и усилията, които съм положил. Аз реших да отслабна, защото си казах, стига вече толкова свинщина, защото аз бях много дебел. Аз съм 1,64-5 някъде. 100 и кусур килограма бях станал. Счупих един стол пластмасов, седнах и му се разфърчаха краката и така и викам край. Явно ще се отслабна. И почнах. Нали, само заради волята, само за това, че трябва да отслабна. А това не ти ли пречи сега, като си слаб на работата? В смисъл, ти много от скетчовете, които правиш... Всички са дебелюги, да. Да. И Тоска Турбадура. Аз си уших сега един гъс голям. С едни въженца свързват. Аз сам си го направих. Много хубав. Тоест, направил си и корем и... Корем съм си поръчил, ушиха ми хората. Даже си добавих сега малко още една възглавничка, че другата се посмачка така. Още една. И гъс и корем и всичко направих. По-различни ли са? Защото габаритите ти сега са съвсем различни. Съвсем различни. По-лесно ли се придвижваш? По-лесно се придвижвам. Спортуваш ли? Не. Защо? Не, до там не съм паднал още. Мога да се огранича в храната, но не мога да изпадна до там и да спортувам. За сега поне. Не знам, може би ще се появи още воля и за това. Това ми го каза вчера и много се разсмях, защото аз много спортувам. Ти ми каза, не до там, не съм паднал още. Ама, добре, спортуваш сега. Вземи книжката, прочети и ще видиш колко голяма разлика. Аз съм първия в твоята секта, не знам дали знаеш. Да, ще те заведа на Яйлата. Последовател. Добре. Какво прави лятото? Лятото правих албум с руските, записвах, още довършвах албум с руските цигански романси и песни, защото те не са само романси, да не таковаме, да не подведем хората. Последните две записвах, едната с Акага записах Дорога и длинна, и записах още две, Очи черни и още една написах с симфоничен оркестър. И сега в момента се досмесват, защото много работа има по тях. Понеже първи цигулки, аз на групи ги записвах. Първи цигулки, втори цигулки, виоли, ти кога го издаваш това нещо? Кларинети. Сега в момента всичко само се досмесват последните три, за които ти говоря. И трябва да се правят вече картонки, обложки, кутийки, за да може да... руски цигански или руски и цигански? Руски цигански.
все познати, известни, обичани от хората. Не искам да ги изненадвам неприятно с непознати неща. Затова, ето да речем, една Спросил цыган цыганку, где ночку провела. Цыганка отвечала, я в таборе была. Эх, на-ни-на-ни-на-ни-на. Эх, на-ни-на-ни-на-ни-на. Эх, на-ни-на-ни-на-ни-на. Я в таборе была. Ей, дари. И се забързва чудо. Човече, ти нямаш спирачка. Нямам спирачки, енергия много имам. Аз с тази зонда, сега не мога да спра. А как изкарваш глас толкова рано сутринта? Това не е глас. В смисъл, това си е нормално. Тук само си говориш ли? Ако ме закараш сега да изпея нещо оперно, тогава вече е глас, но няма да го направя. Сега е наистина рано. Затова няма какъв глас. Между другото, сега точно го караме. Този тип музика, по пиано барове, кариоки барове и така нататък, българите много обичат. Затова направих само обичани и харесвани. Дорога е длинна и също хората я знаят много добре. Дорога е длинна, да ночка е лунна, да с песни той, що вдаль летит, звеня, стой стариною, стой семиструдною. Много песни, само хубави съм направил. Жестоко. Звучи много хубаво. И гледах да е много шарен, да е различен, защото някой път вземеш албум и слушаш 10 пъти една и съща песен. Да. А тук друго. Тук съм Венци Такев свири на много от песните цигулки, Цецо Недялков свири китари на много от песните, Сакага записах едно, което съвсем друго, като звук. С симфоничен оркестър 2 записах пак да е различно. Просто циганската музика по-различна е като... Защото аз съм луд фен има на Горан Брегович един албум с цигански песни, които са Карменс Хепи Енд. Те са други. Те цигански, които записва Горан Брегович, те са по-скоро сродни с нашите цигански, нали? С руската циганска музика. Руската циганска, даже мога да чуеш едни и същи песни, като текст, като мелодия, които обаче... Имаме ги. Това е твоето? Да. Това не е с симфоничния? Не, това е с акада. Значи бих пила на тая музика. Само това мога да ти... Бих пила и бих яла по зоната на тая музика. По зоната ще ти кажа. По зоната взимаш една малка ракия, която е 50 грама, по зоната 50 и нещо, и взимаш селедчица, да речем водка с селедка си в зоната. Извън зоната е вече... 80 грама селедчица. Ето, това ти е един блок. А филийка с, как се казва? Хайвер. Хайвер в зоната ли е? По-сложно се изчислява, но пак горе-долу си в играта, да. Кажи за комиците. За комиците. Сега в неделя, което е утре. Научил си урок. Ще се излъчи. Не, аз знам какво трябва да кажа. В неделя ще се излъчи концерта. Ето този, Кръвта вода не става. Това е от Стара Загора. От Стара Загора запис, от турнето тази година. Турнето беше много хубаво, защото концертите бяха посветени на 100 годишната от Балканската война. Да. Положихме много усилия. Имаше Деси Добра пя много хубави, обичани български хубави песни с прекрасни аранжименти. А те в колко го излъчват? Утре от 8 часа вечерта ли беше? Я да видя. 19 септември, 21 часа. Не, 19 септември това е на Столичани в повече. Ние не сме стигнали до там. Да, а комиците? Комиците в колко? Я виж. Ми напише. Ето, 16 септември, турнето на комиците в Стара Загора, неделя от 20 часа. Неделя от 20 часа. Утре от 20 часа гледайте концерта. А вече на 19 в сряда първи епизод от поредния сезон на Столичани в повече. Много интересен, хубав сезон. Как се развиваш ти в сериала? Освен, че се смаляваш. Там още не съм смален до толкова, така че няма да се усети кой знае каква разлика с предните сезони. Да. Да. Добре, там още нямам проблем. Между другото, знаеш, аз познавам такъв човек. Твоя герой. Аз го познавам този човек. Такъв иманяр? Който цял живот търси едно съкровище. И това е всъщност паралелният му живот, в който той наистина живее. Всичко останало е... Той не е паралелен, той е основният живот. Другото идва като хоби. Живота, който ние мислим за основен е хоби, но основният живот е реално в търсенето. Тези хора се вманячават наистина много и ровите търсят. Слава Богу, аз нямам такива стремежи и цели. Аз си мисля, че Господ никому не дава просто така нещо. Ами да, знаеш, има една много интересна поредица американска за хората, които са печелили от лотарията в Америка. И даже има един българин, за който ми разказа един известен човек. Да, всъщност живота им се развива, за съжаление, по много
отрицателен начин, с големи драми, защото всъщност математически един българин е изчислил, че когато получиш шанс в живота си толкова много в един ден, останалата част от живота ти се прецаква неизменно. Да, защото то ти е дадено на куп всичко. Да. Това е даже и на финала на руската песен. Виж как дойде акцента, много подходящо. Кажи ми нещо от... От кое? Ще ти кажа. От комиците, но зад сцена. Кажи ми нещо, което се е случило и сте се смяли от сърце, но зад сцена. Искаш някоя смешна случка да ти кажа? Искам, да, някоя куца случка да ми кажеш. Понеже аз случка не мога конкретно да ти кажа сега да се сетя, но по принцип, особено, понеже ние записваме на живо, нали, това, което хората гледат като спектакъл, комиците, то се записва едно към едно. Ако случайно някъде нещо се обърка, нали, се повтаря нещо, защото все пак е запис, но понеже вътре има над 500 души зрители. Тези зрители все пак са дошли на представление. Ти не можеш да си позволиш изцяло, както ние сега с тебе говорим, да речем нещо. Спрете, нали, ще повторим еди какво си или еди що си, ако не е на живо, нали. Все пак трябва да си е спектакъл и за хората в залата. Така че някой път стават големи... Да, ставят някой път много смешни неща, но някой път се повтарят наново, някой път се повтарят по 3, по 4 пъти едно и също и хората вече смеят се и изпадат в екстаз, защото гледаш едно и също нещо 4 пъти, всеки път по различен начин направено. Виждате реално колко всъщност импровизацията е важен момент. Нали? Особено хубаво, когато тя е добра и подходяща за случая, защото някой път импровизацията не е много подходяща. Вие често го правите това, импровизирате на сцената. Да, някой път скетчът тръгва и сега последния път записвахме. Играхме това с майсторите, не знам дали спомняш, дето двама майстори се не се свършили работа и техният шеф идва. Това записахме и имаше там един момент, стига се до скандал между мен и Любо. И след това се намесва въпросният собственик, нали, там и шефа и се продължава скетча в друга посока вече. Стигна се до скандала и така се развихме скандала, че просто излязохме от сцената и не продължи скетча нататък, защото нямаше как да се продължи вече. Вие се изпокарахте. Ескалира, изпокараме се и вече взехме върху него и нямаше как да продължи, но беше смешно много. И така ще се остане. Да кажем пак, значи утре в 8 часа вечерта. Да гледаме спектакъл от турнето. Много хубав. Защото много добре е направено, изчислено и сметнато комичното, смешното с патриотичното. Положихме много големи усилия за това и се притеснявах много дали ще успеем наистина да направим тази симбиоза, хем покрай комичното да не се подцени сериозната тема, хем покрай сериозното да не потъне. Всъщност, Росен Петров, с неговите патриотични намерения. Само той може по такъв хубав и истински начин да ги поднесе наистина от всички нас. Защото когато играеш нещо смешно, излезеш да кажеш нещо сериозно, едното ще отиде за сметка на другото. Докато човек като Росен отделно с натрупване, което има с операция Слава и сегашното предаване, има съвсем друго излъчване, друга тежест. И успява да извади хората от комичното, за да може да стане това, което ще каже, да има въздействие. Много ти благодаря за гостуването. Свърши ли? Свърши. Само толкова имахме днес. Но ми беше много приятно. И на мен беше много приятно. И добре изглеждаш, да ти кажа. Много ти благодаря. Много добре изглежда. Спорта добре, че се отразява. Благодаря ти. Добре. Ще взема и аз да спортувам. Не падай до там.